Здравейте всички, сега съм с Коби, съжалявам, няма да ме чувате добре, но нищо. Днес ще играем Майнкрафт, такова, сезон 1 епизод 3. Няма никакви промени, освен армор. Аз сланах на клиентив и си направих. Така. Има още един пайк, който искам да го убия. Ето тук горе, трябва да е. Да затворя нещата. И нищо не съм променил. Закъна се. И както казвам, аз не казах здравейте Майнкрафт фенове. Но нищо, къде са пайк с Бог? Не е тук през ушите ми. Аз мисля, имам два пайка. Супер, сега ще ги убия. Убих единия, да убием и другия. Добре. Ето тук има се и руда, както знаете, в Майнкрафт има руда. Така, ще започнем с кирката да събираме руда и както знаете. Аз не съм намирал диаманти, просто направих на креатив. Не исках да се... Знаете, знам, че съм Майнкрафт видеос, но просто направих на креатив, за да имам армор. Аз няма да показвам всичко за Майнкрафт, но може някой ден да покажа каквото може да се прави. Вижте, създадох този канал, за да мога да показвам само Майнкрафт видеос. Не, че съм лидер някакъв си, знаете, какъв и да е. Както знаете, има и друг канал, който се казва, но само ще копи Майнкрафт видео се казва този канал. Всички. Ролизей, супер. Сами, много пръшки, може да го направя. Добре, да се поразходим. Има още много руда. Има още много руда. Никога не копайте надолу, защото няма излизане. Да. И може да има лава. И може да умрете. Падаше. Добре, събрахме ги. Събрахме рудите. Значи, днес ние ще събираме руди, ако намираме. Даде. Знаете какво имам преди? Събиране на руди. Ще сме около моята близо, около къща сами. Няма да си имаме далеч. Както знаете, де. Сега, да започнем да се ръсим такова. Там има едно пръсе, ще го застрелям. Трябва да задържа си. Явно да не го убих, и аз ще си да сам. Аз да не го убих. Не го убих. Не го убих, но ще го убия сега. Айде, дай ни храна. Не можем да седим само сука, даже съм и гладен. Добре. Пазители. Аз пазя тях. Добре. Пазителите се срещат в океана. Какво беше това? Сега да не ми изкоши някой ендерман почне да ме убие. Това е лошото. Добре. Така, да ги нападнем. Нападаме прасеса. Аз ще си направя това. Да, с браба най-лесно се убиват прасеса. Така, играх Майнкрафт Story Mode, сега ще ви разкажа нещо. Играх милиони часове Майнкрафт Story Mode на мой Android. Сега скоро или никога ще играя на мой PC на този канал. Отново. Добре, там имаме краби. Да бидем крабите и да се махаме с пляшка, с която сме взели. Има зомби. Има зомби. Дали се крие? Има и ендерман. Къде е па зомби? Да се прибираме вкъщи. Добре. Може малко да плаща, ама нищо. Ние къде бяхме, значи? Ние бяхме нататък. Аз нямам тиква. Аз ще си взема тиква заради ендерманите. Да.
Да. Както знаете, сега ще се върна към къщата. Сега ще се пресехвам, сега загубих пътя към къщата. Демет. Добре. Ще се върнем към къщата. Така. Тук има следи от къщата. Ще направя скоро и никога няколко следи, които ще бъдат към къщи. Добре. Това. Добре. Да копаем. Както виждате, това е Майнкрафт. Слезте си, няма се нищо време за чакане. Аз ще да видя къде ми беше къщата. Беше ми около тук някъде. Реално? Не помня къде отидох къщата. Добре. И аз си спомня сега къде отидох къщата, защото се загубих. Добре. Добре. Първо бихме залазили. Нищо. Добре. Значи ще намерим къщата. Преди да намерим къщата, такова. Ще кажа, че ми е приятно да снимам клипове. Ако не греша, клиповете няма да има много клипове всеки ден. Този клип няма да го каша днес, защото такова. Защото клиповете ми се качват бавно и както се как се знаете, за да знаете. Днес ще има само 2 клипа в новия ми канал, който създадох вчера, но не исках да качвам клипове, защото създадох вечерта. Така. Извинете ме. Добре. Гледай сега, като си загуби се къща, трябва да се остави следа, ама аз не такова. Аз не съм оставил следа, ама не знам как да намеря сега къщата. За нищо, че поне сега правя неща. Така. Ето тук в някои тези планини ще трябва да е къщата, така ще я намерим. Така. Къщата може да се намери лесно, но ще я намерим. Така. Ето тук някои от тези камъни. Да. Някъде тук сега ми е къщата. Ще я намерим. Не се заложете за нищо, ние ще си намерим нашата къща, ако сега ще поставим нова къща. И пак ще нямаме яка. Добре. Да видим сега какво имаме. Ще. Трябва да някъде е тук. Не става нощ. Ще губих къщата. Няма. Добре. Това днес какво правихме е убиване на прасета и изгубване на къща и убиване на прасета. Благодаря фенове на Майнкрафт, благодаря на всеки, който ме гледа. Довиждане. До скоро. Да се до следващия път, ще видя тогава. Довиждане.